стигат задачи ненужни никому, но дават зор, искат да се направят до планинга. Ах, за кой ли спринт, за кой ли спринт? Правя се, че пукам и за началника усмихвам се и кивам с глава и чакам да стане 5 часа. Нощния таск, празните логове, избил е алер без описание, а ние вървим към балкона, тръгнали да пием кафе и да пушим по една. Стъпата джира, сторите плъзнали, кой ще ги взима, аз ли едва ли? И леко напрегнат след поредната среща, луд съм, че ги трая аз. След кой ли ден, след кой ли ден ще пусна аз преди известието и ще дойде край на таз мъка и ще ходя да си гледам добитъка. След кой ли ден, след кой ли ден ще избухна аз като селски гамен.